A čuli si, ima jedna melodika, kazao se Poleta na Kondor. I tam imitirat kak orela Kondora, kak pej. Съм си го тяпал, съм си
Не, това пластмаса тръба за топла вода. Да, сега го снимам. Аз представям за... да не е дърво, виждам, че нещо леко. То не е изобретение, но искат да го там да го регистрирам като полезен модел, нали? Подобрение. Да, да, да. Ама става за ходене, за самоотбрана, за свирене и за какво не още. Мо играеш на фунийки си. Или аз тръгвам. Жичал на батката и да ходим. Аз видях, че е нещо леко, но викам какво ще е право. Леко, то това е много здраво. Това е трудно за пробиване даже. То е много здраво. То е даже направено от два вида пластмаса. Ага, вътре ще не е шоу. Монголския лък, примерно, е направен от дърво и от кофе. И по негов модел, по това двойното, правят самолет с кила. Да, двойна... Стъклена... Да, стъклена... Нишка и... Пластмаса е алуминий. Аз викам нещо леко, защото аз усещам да посочиш на техните, че не тръпче. Леко, но не е здраво. Ама интересното е, че възпроизвежда звук. Да, може като диджеридото, като тромпета. Е такъв балон. Лятото тук имаше горе и страстника и така. Ама ти казвам, няма грешен ток. Аз това ми прави впечатление, има много музиканти, обаче не всеки свири хубаво. Обаче тия момчета така, един грешен ток. Викам, пеят момчета. Тя пробвам тази гайда, какво става с нея, но тя много пищи, сега от 2 до 4. Само да ти покажем. Това за всички вегани. Меха е направено. Направено от алуминика. Ма двое, какво ми хочеш? За първи път я снимам. Беше зарутка му направи един клапан. Аз сега ще намеря то колегата Данис, да го пробвам.
Ама не съм свирал на гайда, пробвал съм така, но горе-долу знам как трябва да бъде. Абе, мене ме пищат ушите от този кавал. Да, гайда е птен, ама хубаво така да има разнообразие на нашински инструменти. Ако мога си намера и тия нашинските инструменти, тамбура, тъпа, на всички тежи не се бърна. Ама ти можеш на всички да се спрямеш. Ако... Дядо ми беше... Можеш и на тамбура, и на всички. Дядо ми беше тъпа. Има някаква книга, чакам да я преведам цялата. Ще разуча аз кайдам. Папът на детето, като свирил на цигулка, разбираш? Цигулка. Ама такива, нали, народни. С нашето си имах разправи с един цигулар. В кратко време, после не може да ме ракаме. Ими, в Европа спират по улиците и изкарват са някакви пари. Ама аз път където намерам. Не дам пари за спане. Аз един ден се запознах тук с един мъж, кой е в Гърция. Той обаче ти кърчи. Вика на мен и китарата ми в живота. Аз без китара не мога. И каза, намерил един връзк, който да му купи китара.